Те трябва. Сега виж. Дали камерата работи или не работи, няма никакво значение, разбираш? Ето така направо. Чакай, чакай. Добре. Сега ще направя малко радио. Нали? Сега това видео. Ай стига, бали. Чакай, чакай. Чакай, не дай, моля се. Да видим какво ще излезе. Пък ще го изкрием, ако не стане. Разбираш? Сега правим радио. Нали, сега правим видео. Сега правим радио. Ако иска някой да слуша, само без да гледа, това е барабан. Това е такова барабан. Една стека от барабан. В момента Миракито прави проба. Показва. Нали, това е от барабан. Добре. Значи, чакай. Нали ще правим радио сега. Да обсъдим една сериозна тема, ай. Без да такова, без да правим TV шоу. Правим радио, бе. Никой не те вижда, никой не ти вижда косата, никой не ти вижда нищо, нито грим, нищо. Бе, сега си говорим. Стане! А ти, бе! Дай! Чак да видим какво ще излезе, бе, гледай го!